Ние сме, може би, един от най-големите инвеститори в и собственици на офис сгради в България, така че имаме доста голяма група от различни сгради. Сгради, които са с доста добри, все още високи нива, и сгради, които са с нива, които са по-достъпни, по-ниски спрямо сегашната ситуация. Така че имаме късмета да предложим на нашите клиенти различни варианти. Това, което казаха и Сергей, и Берта, е така. Клиентите в момента са доста по-чувствителни от към наемни нива. Но това не означава, че напускат офиса си или искат да прекратят своите договори. Това, което се случва по-скоро, е оптимизация на площите и разширяване също време на други наематели. Това, което ни случи тази година, няколко наши наематели всъщност увеличиха своите площи в различните сгради, включително и във Варна, включително и в София. Така че има все още палитра от различни нива, включително и 10 евро, включително и 23-4 евро на квадратен метър. Мисля, че не е толкова огромна дупката, ако мога така да кажа, между очакването и търсенето на наемателите. По-скоро в момента големите международни компании се опитват да оптимизират своите площи и въобще разходи, оперативни разходи. И това са процесите, които текат в момента. Самите инвеститори и собственици на имоти са, мисля, доста по-гъвкави в последните месеци. Съвсем очевидно всички живеем в един и същи свят. По-скоро важният въпрос е на наемателите, които имат нужди от експанзия, да намерят удачния офис за тях. Бяха споменати някои видове наематели, компании. Това са аутсорсинг компаниите най-вече. IT сектора все още е активен, независимо от кризата. Така че мисля, че няма чак така голяма пропаст в наемните нива.